И ще остане да направим пицикурчи по-късно, че ви кажа за тия пицикурчи. Бяхме в господари на ефира. Ако трябва да съм откровенна, ние се намираме в Южна Рила, тук, в Горно Драглище. Сме в община Разлог. Това тук нещо сега около нас, тия три планини, и ние допреди 5 години въобще не ги забележавахме, не допреди 10 години. Верно, нещото, което го имаш около тебе, ти въобще не му обръщаш внимание. Сега чуйте ме, баба! За да стане магията, чуйте ме сега! Тихо! 3 пъти силно! Бомбони! Ура! Бомбони! Бомбони!